Миличък тя. Намести? Той е добричък. Той е добричък. Сладичък, добричък. Добричък тято. Ей сега, мамо, ще видим какво ти е. Ей сега доктора ще каже, сега ще видим епографа. Тук имаме плътно тяло, неетичност. Значи някой тумор. Най-вероятно. Радо? Стой, миличък, стой. Искам и бати Радко да снима физиономията, шлятката, ама тя само се върти. Стар дядо. Хубав дядо. Дай. Миличък той. Миличък. Това си е плътна маса. Еми да се надяваме, че е доброкачественото му. Меко. Да. Обаче, какво показа теста? Дай да видя. Дерофилария, т.е. черви в сърцето и ирлихиоза. Еми, честито. На джирото е лека чертичката, на ирлихията е по-силна. Води се, знам дори малко да е пак. И миличък. Може ли такова нещо сега на дърти години? Няма черва тук вътре. Лечения пак, лечения. Има много малко течно, съвсем малко, но повечето е твърда маса. Няма толкова някакъв доброкачествен тумор, не е проблема, но сега е религиоза и джирофилария. Ужас, кърлежва треска и черви в сърцето. Честито.